Сега, първият въпрос е: каква ви е асоциацията, като чуете Емо Лесов? Тук що го споменахме, че купона започва, когато Емо дойде. Той никога не може да закъснее. Така че с него винаги е много весело. Аз ще допълня, че за мен той е добрина, позитивност, сила, вяра. Прекрасен, да, ние го обичаме. Да. Благодаря. И още един въпрос. Живота ви преди Емо Лесов и след. Има ли промяна? По-спокоен се чувства човек, когато знае, че има приятел. Истински приятел. Да, аз също така го чувствам, познавам го. Вероятно сме били 7 годишни или как само до първи клас, когато се ходиш. Така че и сме били така в голямата част от това време, нали, повече от 40 години, така доста близки, почти, така, сега както и да се определя, но много близки. Много ви благодаря. И ние. Така, каква е асоциацията ви, като чуете Емо Лесов? Парти. Успех. Супер. Много голям приятел мой от много дълго време. Чудесно. И вторият въпрос е: животът ви преди Емо Лесов и след това. Променил ли се с нещо? Със сигурност, макар и не така категорично, но със сигурност Емо Лесов е голяма част от моя живот. Ние много отдавна се познавам. Аз Той няма живот преди Емо Лесов. нямам живот. Чудесно. Благодаря ви много. И ние ви благодарим. Здравей! Каква е асоциацията, като чуеш името Емо Лесов? Като чуя Емо Лесов, си помислям за тате и за успешен човек. Чудесно! Какво ще му пожелаеш? Да е жив и здрав и да гледа само напред. Благодаря ти. Така, здравейте! Като чуете Емо Лесов, каква е вашата асоциация? Готин човек. Готин човек, постоянно усмихнат, развива приятелите, ние него също и се попоняса постоянно. Най-добрият приятел. Чудесно! Има и втори въпрос. Преди Емо Лесов и след Емо Лесов променили ли се живота? Абсолютно. Абсолютно. На 180 градуса. Да, просто. Научихме много хубави навици. Благодаря. Така, здравейте. Първият въпрос е: каква е асоциацията, като чуете Емо Лесов за вас? По-малкият ми брат, Обич. Чудесно. Вторият въпрос е: преди Емо Лесов и след Емо Лесов променили се нещо във вашия живот? Ние сме били винаги заедно и колкото повече устаряваме, толкова повече се обичаме. Аз откакто се Ние помня, нямаме преди и след. Откакто се Ние сме помня, сме едно заедно. семейство. Това е част от фамилията. Благодаря. Така, каква е асоциацията, като чуете името Емо Лесов? ела Приятели. и приятел. Чудесно. Вторият въпрос е: преди Емо Лесов и след Емо Лесов променили се нещо във вашия живот? Нагласата за живота. Благодаря ви. Така, каква е асоциацията, като чуете Емо Лесов? Емо. Да, той е наш приятел стар. Готин. Готин, да, весел, жив. Вторият въпрос е: преди Емо Лесов и след Емо Лесов променили се вашия живот? Познава много отдавна, така че зависи от сигурност. Вероятно, да. Сигурност. Благодаря. Така, първата асоциация, като чуете Емо Лесов, за вас каква е? Усмивка на мен. Забава. Добре. За хумор също. Вторият въпрос е: преди Емо Лесов и след Емо Лесов променили се живота ви? Ние няма как да знаем, защото много отдавна, ние нямаме спомени толкова отдавна. Значи, сега. Промени се. Имаме семейство. След Емо Лесов така. Добре, благодаря.
Така, първият въпрос е, като чуете Емо Лесов, каква е вашата асоциация? Малко е сложно, защото се познаваме от 30 години. Много неща ни идват в главата. Преди всичко хубави неща и партии и настроения. Добре, вторият въпрос е, преди Емо Лесов и след Емо Лесов промени ли се живота ви? Ние сме част от една много голяма група, около 20 човека приятели и не сме, как да го кажа, когато аз се сета за него, срещам за всички останали от тази група, той ми е от първите приятели, от тинейджери, така че не мога да отговоря на този въпрос по този начин дефинирам. Добре, благодаря ви. Така, каква е асоциацията ви, като чуете Емо Лесов? На нас Емо Лесов ни е приятел от детенце, съученик, веселяк и другарче. Добре, с нещо променил ли е вашия живот, Емо Лесов? Добри чувства с приятелство, хубави спомени. Емо го асоциирам с това, че като правиш това, което ти се прави, успехът е неизбежен. Пожелавам много бъдещи успех. Да, жив и здрав. Първата ви асоциация, като чуете Емо Лесов? Усмивка. Слънце, бих казал. Добре, вторият въпрос е, преди Емо Лесов и след във вашия живот, нещо променило ли се? Аз бих казал, че преди Емо Лесов не е било баш хубав живот. Сега вече нещата са както трябва да са. Стана по-забавен живот, да. Благодаря. Се държи! Браво! Празнувам 100 годишния си рожден ден. Жизнен тон с всички вас. Айде!